Okay. Добро утро на всички. Изчакваме Вяра Мелтън също така да се включи, но тъй като е 11 часа, Фори помоли да а, пуснем всички. Така че добре дошли и добро утро. Привет, здравейте, Добро утро на всички. добро утро на всички. Добро да е утрото. Така, я да видим колко души сме се събрали. Имаме и гости от други места. Прекрасно. Без да се бавим, първо да задам един технически въпрос. Всички ли сте окей с български? Няколко има, който не разбира български, защото ние предпочитаме да водим тези разговори на български все пак. Не чувам възражение. Добре. Значи, оставаме си на български. Идеята на това събиране е да дадем възможност за изслушване на тримата кандидати за борд на БАЦЕС. Милена, Нина и Вяра. Като те си бяха приготвили становища предварително, разпратили сме ги няколко пъти. Вяра даже написа още едно допълнително с мисията и визията на клуба. Той беше качено в групата приятели на БАЦЕС в Фейсбук. Но аз не искам да взимам от тяхната дума. Нямаме някакъв специален ред, в който да говоря, че ви, може би, както тук ми излизате на мен, нали, Милена и после Нина и Вяра, не я виждам още в момента, но предполагам, че се присъедини към нас. Да кажете с две думи защо се кандидатирате за членове на борда на директорите на БАЦЕ. Знаете, че има извънредно събрание на 27 януари от 4 часа в залата в Шерман Оукс, на което ще се гласува. Ето и Вяра. Привет, Вяра. На което ще се гласува от присъстващите недоверие към сегашният тричленен борд на БАЦЕС и съответно ще се гласува и за избиране на нови кандидати. Това, което нас така ни накара да се хванем с тази тема, с всичко, което правим, е, че просто клубът не се управлява добре. Имаше много неясноти, имаше много лошо отношение към членове. Знаете, има и опит за изключване, абсолютно незаконно, но това са теми, които може да обсъдим по-нататък. За сега искам Милена, Нина и Вяра, разбрахме се просто в така случайен ред, да кажете буквално с няколко думи, да се представите, да кажете на кои сте, защо искате да се занимавате с това и каква е вашата визия за бъдещето на този клуб, защото това е едно от нещата, които много липсваха на практика, че нямаше визия, нямаше идея какво ще се прави и последните 3 години просто отидоха на хаос по една от причините, поради като според мен отидоха на хаоста. Милена, думата е това. Благодаря, Крис. Всъщност идеята да се кандидатирам за борда. Аз извинявам се за гласа ми. Сутринта се събудих с настинка явно. Идеята да се кандидатирам за борда всъщност не беше толкова идея, колкото предложение от групата хора, които са много дейни и загрижени за организацията.
И най-вече, виждайки какво се случва в предишните избори, не тези, които бяха преди няколко месеца, първите избори, в които цялата общност се събра и реши има нов борд, някакси ми показаха надежда, че българската общност може да най-сетне да има организация, в която много културни прояви да се провеждат, хората да се събират, да се познават, така както правят в много различни щати. От това, което се случи в последствие, се оказа, че всичките тия прекрасни надежди отидаха някакси пропилени. И през всичките разговори, виждайки какво се случва с управлението на организацията, реших, че не е честно да се отстрани и само да давам съвети. О, така е по-хубаво да се направи, така трябва да се направи. Просто защото аз работя това вече от 2008 година. Се занимавам с управление на неправителствени организации, на non-profit organizations, предимно в здравеопазването, в изкуството и в обучението на деца, education. И мисля, че знанията, които имам и опита, който имам, е добре да бъде използван за управлението на тази организация. И пак казвам, не беше честно някакси да седа отстрани и да просто да давам съвети и някой друг да ги върши. Или когато ги свърши да каже, ма то не изглежда така, не е добре така, трябваше да питате, ама защо не попитахте? Мисля си, че не е честно само да сме на думи. И това всъщност ме мотивира да приема поканата на група от хора, които се свързаха с. Моят бекграунд е в журналистика. Завършила съм в България журналистика. Водила съм новините по Нова телевизия. Не знам дали от вас някой си спомня. Най-първите новини, най-първият екип на Нова телевизия. След това дълги години работих в Дневник. Бях foreign affair correspondent. Тук дойдох и направих магистратура по журналистика в МИЗУ. Хората, които се занимават с журналистика, знаят МИЗУ, като it's a legendary university в тази област. И след това направих магистратура по управление на неправителствени организации в DePaul University в Чикаго. И от тогава всъщност се занимавам с управление на non-profit organizations. Това е. Благодаря, Милена. Нина, 2 думи за тебе. Добро утро на всички. Причината да съм номинирана е, защото пак така група от хора ми се обадиха и ми предложиха. Моето решение да се съглася да бъда номинирана е на базата на най-вече на отношението на миналия сегашен борд към членовете на клуба, особено на събранието, на което бях ноември месец. Просто арогантността на някои от членовете на борда ме шокира. Изключването на членове totally arbitrary, не мога да се сета на български как да го кажа, също не ми хареса. Потайността относно проблеми в организацията, the ADA lawsuit, unlawful detainer, отказ да се споделя каквато и да било информация относно тези дела и отказа да се чуят дори въпроси по някои предмети, нали, просто ме шокира и отношението към Надя, която се опита да
проведе дискусия и да отвори събранието към въпроси и отговори. Да не говориме начина, по който протекоха последните избори, и мисля, че идеята беше да накарат хората да се откажат, да се номинират и да участват в организацията. Това е... много от вас вече знаят. Аз съм адвокат. Малко е стара информацията относно това, че се занимавам с Immigration Matters. Последните 2 години предимно се занимавам с Criminal Defense и Post-Conviction Matters. Но да, това е единствената разлика. И това е, предпочитам директно да отговаряме на въпроси, отколкото да губиме време да се представяме. Това е за мен. Благодаря ти, Нина. И, както се казва, last but not the least, Вяра Мелтън. Тази чест, с която се чувствам удостоена, защото за мен е чест да бъда номинирана и да мога да участвам активно в тази организация, която в моето виждане би трябвало да бъде една елитна българска организация и е в състояние да постигне много, за да може да продължим традициите на нашите деди и прадеди и да дадем и оставим нещо на децата си, на внуците си. Скоро станах баба, затова включвам и внуците съвсем лично. Но честито! Благодаря. Затова и прекарах 3 месеца в България и нямах възможност да участвам в изборите. Ангажирана съм, винаги съм била ангажирана към българщината, защото съм българка. Освен това, имам и честта да бъда и американски гражданин. И това, което ми се иска, е ние като българи да бъдем единни. Не искам да бъдем българи в чужбина и българи в България. Не искам да сме разделени. Се получава това, което виждам тук, се получава, че дори и българите в Лос-Анджелес са много разделени. Нека да сме заедно. Разбирам, че много хора тук не ме познават, защото когато дойдох преди 20 години, прекарах повече време, живях в Лас-Вегас. Ако трябва да говоря за себе си, не обичам да говоря за себе си толкова, защото не искам да звучи самохвално. Мога да кажа, че участвах активно с Кристи Килчев, с Румен, когато познавате от Вегас, от ресторант Макура, като тръгнем през БГ Бистро и в момента Бесо. Бяхме първите, които всъщност направихме Bulgarian Society в Невада. И направихме постъпки. Аз съм участвала лично в група с мои колеги от университета, в група, която работи усилено, за да постигнем програмата БУЧ. Тая програма не я знаят много хора, но всички знаят българските училища в чужбина. И искам да ви кажа, че това е една огромна стъпка и много се гордея с това, че участвах в основаването на тези училища. Това, което след основаването и започването на училищната дейност се получи, обаче никак не ми допадна, защото в момента, в който нашата мила малка родина България започна да дава пари от българските данъкоплатци за училищата в чужбина, те започнаха изведнъж да се роят и вместо да се оголемяват и само да събират повече деца и да има повече ученици, те всъщност започнаха да се делят. И затова сега съм тук, защото не искам да се делим, искам да сме единни. И много е важно за мен, аз написах 2 страници, дано да са ги прочели повечето, за да не ви губя сега времето. Извинявам се за кучетата тук, ако трябваше ги затворим. Не.
Това са членовете на нашето семейство в момента. И написах 2 страници, които можете да ги прочетете. Те са във форумите. Искам да сме прозрачни, не искам да се кръстим, искам да имаме дом. Дом на българите, с който да се гордеем. Не искам да се срамувам, че съм българка, защото никога в мене няма, не искам да се срамувам и не би трябвало да имаме причина да се срамувам. Трябва да сме горди. Затова най-важното е да можем да си говорим, да си казваме нещата в език, който да е толерантен, да е в разбиране, да избягваме. Знам и съм много щастлива, че Нина и Милена се съгласиха също да участват, защото те са много подходящи с техната експертиза за това, което на нас ни предстои. Предстои ни да направим някои промени в устава, който всички знаем, че не е много, че би трябвало да бъде променен, защото не виждам особено права на членове вътре, виждам права огромни на борд, на директори и има положения, които са за мен лично неприемливи, но ние сега няма смисъл да ги дискутираме. Тия неща искам да може да се реши въпроса защо ако сме получили X пари като наследство и договори за наем, независимо от там 2 години на COVID и другите неща, които се случват, защо все още ние не можем да разчитаме на тези средства, какви реални постъпления сме направили, за да си вземем сградата, защото, доколкото разбирам, повечето от нас искаме да си я вземем. Ни трябва да имаме дом. И похарчихме толкова много пари, можеше да си купим още една сграда, предполагам, за това време, което се изгуби. За мен това време се изгуби. И се похарчиха излишни средства за съдебни дела, за спорове, което най-лошото е, че са за спорове между самите нас. Аз лично не одобрявам. Знам, че борда и по закон има, борда на директорите по закон има права, но това не значи, че трябва всички тия права да бъдат използвани във всяко едно отношение. Не може да си позволяваме да ругаем или да губим и да лишаваме от правата членове, без да сме се допитали до масата, без да сме обсъдили дори за какво става въпрос. Не може да има Какво имаме да крием ни в тая организация, че да трябва непрекъснато новите номинирани, то само има селф-номинирани всъщност, което би трябвало да имаме повече хора, които да бъдат номинирани и от общността, да имаме такава възможност, която в случая ни се предлага. И защото да може тия номинирани, как е възможно да искат от нас да подписваме, примерно, някаква бланка за non-disclosure agreement, без да знаем въобще къде ще ходим, какво ще правим и всъщност да подписваме нотариални покани, нотариални заверени стейтменти или изявления, които реално, аз не знам дали съм права, но нямат кой знае каква стойност. Освен това, другото, което ми се иска да работим е това, че непрекъснато се повтаря борда, нали, борда колко е про-боно, как работи. Но в разговорите с Милена, например, която много не сме имали възможност много да говорим, но ми стана много неща също ми се изясниха, защото тя работи в тази сфера. Ами като работят про-боно тези хора, ние не можем всъщност да искаме никаква отговорност от тях, нали така? Същевременно те се застраховат с някакви, гледахме новия бюджет, застраховани са за такива огромни суми, срещу какви грешки, не знам. Има неща, които трябва да ги изчистим. Искаме, значи, да не става много
вие ще задайте си въпросите, не искам да съм многословна, аз малко повече, може би понякога обичам да говоря, да обяснявам, защото съм била учителка за кратко време, но съм учила как да обяснявам. Ако имате въпроси за мен, моля, задавайте ги. Искам да сме заедно, да сме единни. Не съм съгласна с членове, с изгонени по този начин членове. Не искам да се казва, че съм част от някакъв заговор, защото не съм част от заговор и не съм тук, за да стоя, не съм под наем, за да стоя за 30 или 120 дни или за 3-4 месеца. Значи всеки от нас има достоинство и аз мисля, че е най-важно да запазим достоинството си и да работим за това да сме българи с достоинство в тази държава и навсякъде по света. Благодаря ви. Благодаря ти, Вяра, за това изчерпателно представяне. Наистина ти направи две странички, така, които разказа доста по-подробно, с точки. Това, което смяташ, че трябва да се направи в този клуб. Нека отворим сега за въпроси. Аз не виждам вдигнати ръце, но който желая, може да задава въпроси към всеки от тримата кандидати, към Милена, Нина и Вяра. Да, Веско. Чувам ли се сега? Да, чуваш се. Да, привет на всички. Първо искам да благодаря и да поздравя трите кандидатки за това, че се кандидатират и приемат тази кандидатура. Пожелавам им успех и искам да задам няколко въпроса в тази сфера. Първо, виждам, че и трите са заети, имат добри професии. Колко време смятат, че ще могат да отделят на тази кауза в бъдеще? Втори въпрос е, аз мисля, че те бяха поканени, ако не бъркам, може да бъркам, от сегашния борд да се запознаят с ситуацията. Доколко успяха да се запознаят с текущата ситуация? И трети въпрос. Има ли специално мнение как могат да приобщат хората от Ориндж Каунти? Благодаря ви и пожелавам успехи на трите кандидати. Благодаря, Веско. Прекрасни въпроси. Ако искате, пак в същия ред, Милена, Нина и Вяра да отговорите. Относно времето, аз още, когато се предложи номинацията, казах, че съм съгласна да поема позицията като във временен борд, докато се проведат нови избори за нов борд. Истината е, че с 3 директори на борда, такава организация с толкова много членове е трудно да функционира. И се надявам, когато борда се промени, тогава да има гласуване за разширяване на борда и да може работата да се разпредели между повече хора. Междувременно, естествено, след като съм се съгласила да бъда номинирана, би трябвало да намеря и време за въпросната работа. И не мога да ви кажа колко часа на седмица мога да отделя, но обикновено след като има работа, която трябва да се свърши, мисля, че всичките сме професионалисти и обикновено след като сме committed to a cause, бихме намерили времето да го направим. Другият въпрос беше за покана от борда в момента. Аз всъщност получих писмото, с което съм поканена да бъда Assistant Treasurer в сегашния борд. Това писмото го получих преди няколко дни.
И истината е, че не бих приела тази покана в момента, просто защото ако приема поканата в момента, това значи да се съглася с действията на сегашния борд. И аз не мога да го направя. И също така не мога да поема отговорността за това да бъда част от този борд в сегашния му състав, просто защото не мога да одобря действията. И за Orange County въпроса? Относно Orange County, истината е, че как да се приобщят хората, аз мисля, че клуба би трябвало организацията би трябвало да е отворена за всички. И всички да са поканени да участват, както преценят, че имат време, желание и интереси. И специално за хората в Orange County не мога да ви кажа нищо, да има някаква специална идея за това. Просто си мисля, че хората, българите, които живеят в цяло Лос Анджелес и каунти и прилежащите каунтис са добре дошли в една отворена организация според техните интереси, желания, време. Това е, което мога да кажа за сега. Благодаря ти, Милена. Нина, Вяра след това. Мютната си. Погрешка. Значи, като Милена и аз казах, че първо да поясна, че да, на мене ми е ясно, че няма такова нещо като temporary board officially in the bylaws. Но може да се свикат нови избори, където всеки, който желае да се номинира или който е номиниран от някой друг, може да се представи и хората да имат свободен избор кой да бъде в борда на директорите. Като Милена също аз подкрепям разширяването на борда до максимума, който current bylaws разрешават, което е 5. По принцип, аз мисля, че може да се направи дори и 6 и да е stagger board, 3 и 3 на всеки 2 години или както се реши ако bylaws бъдат променени. Но относно време, отново и аз ще кажа, че винаги може да се намери време и където има желание, има и начин. В часове не мога да кажа колко часа мога да отделя на седмица, нали? Защото всяка седмица сигурно ще е различна. Понякога ще трябва повече, понякога по-малко. Втория въпрос. Аз също бях поканена, получих писмо за Assistant Secretary, което го игнорирах, защото вече поясних в уводните ми думи, че отношението на този... Аз не мога да работя с този борд по никакъв начин, защото не одобрявам отношението и начина на работа на борда. Но имах разговор с един от членовете на борда преди 2 дни, в който ми се изясниха някои неща, които може не мисля, че щеше да е проблем ноември месец да се разкажат на всички и много хора щяха да са доволни от това. Така че сега съм много по-запозната, отколкото бях преди 3 дни. И относно българите от Orange County, също аз нямам конкретна идея как да бъдат приобщени, но това не мисля, че това е организация, която да е само за хора от Лос-Анджелес, за всички българи и е хубаво да има комити специално за това, за Member Outreach и да се обсъждат начини, по които да се достигне до повече хора. Orange County, Сан Диего и Бион. Това от мен.
Благодаря ти, Нина. И Вяра, извинявай, че си последна, просто така се получи. Няма проблем, разбира се. Колко време? Аз всъщност имам повече време, защото не участвам активно и не работя нито в корпорат структура някъде. Стоя си вкъщи, имам си много малък частен бизнес. Изпращам едни протектори за възглавници от вкъщи. Така че имам време, мога да посветя време и смятам, че както казаха и Милена и Нина, не може да разчитаме само на 3 души при тази организация. И както написах вече и в моето изявление, аз очаквам да има поне 5 души в борда и да има поне всеки един от тях да участва по една комисия от още толкова хора. Така че ако активно се ангажират около 20 души в моята глава, така излиза, няма да е толкова трудно. И може всеки да си поеме една част, да си ръководи и да координира действия, защото това, което виждам и което ми харесва, е, че имаме много способни млади хора, имаме хора по-възрастни като мене и много други, които всъщност са много подходящи и които искат да участват и не можем да си позволим да ги изключим от дейността. Затова ви казвам, че аз имам време и смятам, че дори да го сметнем грубо по час или 2 на ден, и ако сложим 5 дни по 2 часа, 10, 40 часа в месеца, бих могла да отделя. В случая съм способна това да го направя, при положение, че всъщност има хора, които и да помагат също и които да имат идеи и не само идеи с общи приказки, и идеи за как да свършат работа, с какво могат да помогнат. За поканата на борда аз също получих писмо преди 2 дни и освен това имах честта да говоря с един от членовете на борда. Наистина, както на Нина, на мен ми станаха ясни някои неща от другата страна. И моето предложение беше, защо не сме си ги казали тия неща. Значи, повечето ни проблеми всъщност излиза, че са оттам, че не си казваме нещата в прав текст. Или нещо, и това създава едно чувство за недоверие, за недомлъвки и оттам започват да изтичат клюки, някакви отново недоверие. Няма нужда от недоверие, ако кажем как стоят нещата. И затова смятам, че не мога... тази позиция, аз получих писмо да стана вайс-президент. Нали? Тази титла е много така, звучи добре, но аз не мога да се съглася, защото всъщност аз не знам какво се очаква от мен като вайс-президент, при положение, че ние вече имаме и президент, имаме и секретар, имаме и даже Chief Financial Officer от този ден, мисля, че нали? Ние какво ще правиме с трите или другите 3 в тези позиции, на мен не ми е ясно и докато не ми се изясни, не мога да кажа нищо. Освен това, това, което в разговора с господин Аладжов си позволих да му кажа, е, че отново това, срещу което се боря, се случва. Аз не искам някой да ме настанява на някаква длъжност. Аз искам народа да си каже думата и да реши дали аз имам такива възможности, дали имам качества, да представлявам хората, дали заслужавам да бъда там. Иначе, разбира се, имам време и съм съгласна. Благодаря за доверието. За Ориндж Каунти, тъй като са една много активна група,
и аз много ги харесвам, но ми е далеко, защото аз живея в Камарил. Аз може би и не попадам в Лос-Анджелес, защото съм в Вентура Каунти, ама искам да кажа, че основната пречка е пътуването и разстоянието. И разстоянието аз бих го скъсила, като събитията, които се организират, се координират между повечето организатори на културни събития в България, за български събития, особено в Калифорния и Невада и Аризона. Ако ние успеем да се координираме с организаторите на такива събития, ние ще ги направим събитията така, че да са по средата и да са удобни на всички да присъстват. За мен един основен проблем при българските събития е липсата на координация. Предварителен план и логистика. На нас ни липсва логистиката на тези събития. Това е, което мога да кажа за сега на първо четене за Ориндж Каунти. Благодаря. Благодаря, Вяра. Това, което аз мога да добавя тук, че едно от моите лични разочарования, да речем, с организацията беше, че при 3 години, когато се избра нов борд, се говореше много, че ще има комисии, говореше се точно как ще се привличат хора, които са професионалисти в определена област или искат да се занимават с определени дейности. Това просто никога не се случи. Затова за мен не е извинение, че бордът бил работил много. Нали? Това идеята е, че бордът координира нещата, а конкретната работа може да се делегира на хората, които разбират от различни области. Сега, има въпрос от Петро Душков, който е 3 въпроса всъщност, но ще ги задавам един по един и просто който от вас иска да отговори. Първият му въпрос е свързан с нали, до някъде с това, което Веско попита за Orange County. Петро пита каква е визията ви за членство и смятате ли, че трябва да се разширява или смалява според сегашната бройка. Знаете, че беше гласувано хора извън Калифорния да нямат право на глас, т.е. де-факто нямат участие в този клуб. Какво е вашето отношение към това? Каква е визията ви? Как смятате, че трябва да се развива БАЦЕС? Който от вас иска, нека вземе отношение по този въпрос. Може би аз ще се включа съвсем набързо. Въпросът за членството. Аз мисля, че въпросът за това как да изглежда като управление организацията трябва да бъде обсъден от всички, които са членове на организацията. Как да изглежда тя? Дали да продължава да има статут 501c4? Дали да бъде клуб? Дали да бъде просто отворена организация, където, например, да няма членове, но да има различни нива на донорство, които да ти дават определени права, например. Дали да има членски внос, дали да няма членски внос. Просто в зависимост от това какъв е статута на организацията, дали е 501c4 или дали е 501c3, тогава много от тези неща се определят някакси логично според статута. За мен до сега не съм виждала организация да изключва членовете си просто наляво и надясно, просто защото не са харесали някой, който казал нещо, което не звучи добре или някой е бил ядосан и решил да го изключат. Това никога до сега не съм го виждала в никоя организация. Обикновено организациите искат да имат повече хора, които да посещават събитията им, да имат повече членове. Но пак казвам, според мен, членството като член на организация до някаква степен е свързан с това какъв ще бъде статута на организацията, дали е 501c3 или дали е 501c4.
Третия въпрос на Петро беше свързан с това дали 501c4 върши работа за целите на БАЦЕФ, но мисля, че ти го отговори, че това е нещо, което трябва да бъде решено от самите членове на организацията. Нина или Вяра, нещо относно визията за членство? Имате ли какво да добавите? Вяра, за мен аз не мисля, че трябва, със сигурност не би трябвало да се смалява членството спрямо сегашната бройка и мисля, че трябва да сме отворени към нови членове, защото всеки един ден българи пристигат в Лос-Анджелес, в Ориндж Каунти, в Сан-Диего, нови българи и ние не трябва да изключваме никой и да се затваряме на който е член и до там. Относно отношението ми към втория въпрос на Петро, ако мога, отношението ми към други български организации и институции в района, аз мисля, че БАЦЕС трябва да работи с всички други организации и това е идеята, нали, да продължаваме и да цениме българското, е да сме обединени и да се координираме и да се подкрепяме и БАЦЕС да подкрепят други организации и инициативи за български събития и всякакви идеи. Вяра? Аз също съм на мнение, че ние трябва да сме повече. Аз искам да имаме повече членове, защото една организация е по-силна, когато има повече членове. За мен е така. Ще бъде по-трудно, може би, физически да се осъществяват някои неща и може би в такъв случай ще трябва да има по-голяма координация на повече хора от повече места, но не виждам никакъв проблем хора, които искат да са членове, да нямат, да им бъде отказано. Възможно е да има различни нива на membership. Това вече е друг въпрос. Mm-hmm. Кой в какви правомощия ще има, защото едно нещо, което много искаме е, освен борда да има само права, и членовете да имат също права, задължения и да имат някакви правомощия. Така че аз съм за това да има повече членове и това ще ни направи по-силни. Така ще разнасяме култура. Ние сме тук, за да разнасяме език и култура, да включваме студенти в университета, да имаме веб страница, имаме деца, които могат да направят чудеса, без да им даваме огромни пари или нещо, като може да бъдат учебни проекти. Имаме художници, артисти, да не говорим за актьорите. Аз искам, освен да имаме фолклорните програми, с които наистина вече се прославихме, канал 5 и така нататък. Тук те работят много, много солидно. За мен Basis е една организация, която може да си позволи да е координатор и да подпомага тези съществуващи за мен по-малки, ама те скоро ще станат по-големи, ако ние продължаваме да не правим нищо. Тоест, ако ние сме дали миналата година $500 за училището, за мен като Basis, това е унизително. Според мен Basis трябва да е в състояние да организира база, да помага за учебници, на хоротропци или на други танцови групи, да им помага в много по-голям мащаб за събития, да ги свързва, да ги праща на фестивали и така нататък. Да не се отклонява много, но според мен втория въпрос, предполагам, че отговорих на Петро, е, че трябва да се включат и трябва да се координират, стига те да искат, да не стане като българските училища, както не искаха да се координират и тръгнаха да се разделят. Искаме да сме заедно. Заедно можем повече. И
какво беше третото? Да, третото, ето, аз нямам смисъл да го повтарям, но пак е важно членовете какво ще кажат. Защото дали сме 501, C3 или C4, до сега ни казват, че не можем да получаваме donations. И аз си прочетох и казвам, това, че не може да получаваме donations, не значи, че не може да имаме contributions. Тоест, през тия 3 години нищо не ни пречеше да правим fundraising по някакъв начин. Защото това значи да се търсят повече и по-големи фирми или хора с възможности, които директно могат да заплащат за нещо. И те могат да си го отпишат като разходи, дали ще има маркетинг или нещо. Тоест, това не ни лишава от възможността да набираме средства. Другото е, че дори 501C4 има възможност да получава грантове. Ние не сме написали сигурно нито един грант. Аз не знам такова нещо, защото всъщност аз не съм се запознала, нито съм виждала архиви, нито съм поканена. Примерно, аз бях поканена сега, за да отида да приема длъжност, но аз искам първо да видя за какво става въпрос. И това е това, което искам да кажа. Трябва да решим дали сме едната отворена организация, другата може да е по-голяма с специфично членство и това ще го решат членовете. Благодаря. Благодаря, Вяра. За мен темата с веб страницата и комуникацията е особено болна, може би защото все пак това е моята специалност. Аз не виждам причина да нямаме работеща хубава страница, която би могла да извършва много, много функции, независимо от нашето географско разположение. Сега, обаче имаме една сграда, за която Даниела Божидарова задава въпрос. Какви са вашите идеи за сградата? Как бихте работили върху това да се използва сградата? Защото в момента се използва само за даване под наем на други бизнеси. Може би някой от вас да каже идеите за сградата и доколко може нещо да се промени там. Относно сградата, истината е, че никога не съм била никога не съм виждала тази сграда. Но доколкото разбирам, в момента има някакви договори за наем. Докато не видим какви са договорите за наем и какви са условията за наем, не мога да кажа какво да се прави сградата. Колкото разбирам, зала се дава под наем. Дали е през цялата седмица дадена под наем, и никой друг не може да я ползва, или просто се дава под наем почасово. Знам, че много нон-профит организации, които имат помещения, дават почасово под наем техните помещения, когато не ги ползват, за да си помагат с наем, плащане на наем или помагане като допълнителен доход на организацията. Може би такъв вариант е възможен да се направи. Но пак казвам, ако в момента съществуват договори за наем и не знам какви са условията по тези договори. Но според мен е възможно, пак казвам, в зависимост от договорите подписани, след като изтекат, да се дава помещението в определени дни под наем, когато не се използва от българската общност, или в определени часове, или в определени месеци, което да подпомага като приход на сградата, а пък залата и помещенията да се използват от български организации, които имат някаква дейност. Например, това, което знаме, е хоротропци се събират. Сега не знам дали е удобно за тях, но хоротропци могат да използват залата. Има други организации със сигурност, които имат програми и които биха се радвали да използват залата. Как точно ще стане това? Пак си мисля, че трябва членовете на организацията да решат как искат да го направят и всъщност да се види какво е финансовото състояние на организацията и какво може да си позволи да направи в тази област. Това е което аз мисля. Нина, Вяра? Да, предполагам на Даниела въпрос е свързан с втория етаж и Корейската църква.
И както Има Милена вече въпрос от Здравко Николов също за това каква е компенсацията, но това може би са вече много технически подробности. точно щях да кажа, че докато не видиме the terms of the lease agreement, ние не можем да дискутираме и да правиме планове. Трябва да се види нали, каква ще е неустойката, ако бричнем лиз, и да се представи на членовете и те да решат дали искат да прекратиме лиза и да платиме, или да се продължи лиза и нали, да се намери друго помещение, което БАЦЕС може да ползва за български дейности. Защото предполагам въпросът беше свързан с втория етаж. Да. Вяра, за сградата. Мисля, че си мютната. Сега да? Сега чувам. Да. Да, извинявай. Тази сграда, като дойдох през 2011 година, имах възможност да видя едно събитие, може би много малко, но салона е прекрасен. Местоположението е добро. Наистина няма голям паркинг, но при положение, че не се събират кой знае колко хора, мисля, че това е една много добра възможност за редовно ползване на сградата. Виждам я като хъб, като едно място, което в моите очи трябва да бъде, ако може, всеки ден отворено, дори по 4 часа. Да може да има хора, да има библиотека, да има... Пак говорим пожелателно за тия неща, но как ще го направим? Доколкото разбирам, имаме правни усложнения, но тъй като не сме съвсем наясно какви са те, както предишните представители казаха, по-добре е да знаеме законово кое колко ще ни струва и членовете да решат. Борда да изпълни това, което е общото решение. Колко пари ще ни струва, нямаме много възможност да харчим, но при всички случаи имаме нужда от дом. И това е, аз бих хотела да си вземем дома. И ако тая корейска църква не може да се гони, или да й се повиши найма, или да ни даде да се договорят възможности с тях да се ползва, макар че ще има усложнения, предполагам, кой кога влиза и излиза. Това е технически, но ние трябва да си работим, да си вземаме обратно дома. Това е за мен. И тия найми, тия договори, оказва се, че Property Management компанията, защото аз имам определен опит в HOA, Property Management и Real Estate. Не казвам, че съм голям гуру, но законово, като ги знаеш нещата, може да кажем, че за мен тази Property Management компания не си свършила работа. Въобще и защо в бюджета се предвиждат тези пари за тях за още повече работа, не мога да разбера, след като те не са свършили тая предишна. И след като борда е натварен, примерно, Влади трябва да е натварен да ходи да проверява дали улуците са запушени или не, или дали трябва да чистим покрива и улуците или не. Това не са неща. Значи организацията на тази работа не е направена както трябва. Зад мен property management не е свършил работа. Не е събирал наеми, за какво му плащаме. Това трябва да се преразгледа. На първо четене. Благодаря. Благодаря, Вяра. Господин Стрински дига ръка. Моля. Първо, здравейте и доброто на всички. Чувате ли ме? Да. Благодаря. Най-напред поздравления на трите дами. Много се радвам, че виждам нови хора, които имат желание да се включат да помагат в дружеството.
Аз имам всъщност доста въпроси, ама искам да ги задавам по-скоро, по-бавна скорост, да не претрупам. Първият ми въпрос, не знам дали от организаторите зависи това, имам може би 6 или 7 въпроса до тук, предпочитам да ги Само, задам извиняй, по един по два. може само за секунда да те спра. Понеже обявихме среща до 11 часа, аз съм До готов 12. до 12, извинявайте. Аз съм готов да остана и вероятно и членовете, кандидатите са готови да останат. Събранието се записва, така че ако някой иска да си тръгне, да не се чувства, нали, притеснен от това, че нещо ще пропусне, ще има запис. Аз съм готов да продължим този разговор. Да, заповядайте. Да. Добре, някои от въпросите ми са свързани с финанси, другите са по-скоро оперативни. Първият ми въпрос е свързан с финанси. Преди няколко месеца Вяра подложи борда на много силна критика, как така сме посмели да дадем пари на българското училище, те си имат официални спонсори от България и така нататък. Моят въпрос към всичките кандидати е: на кои други организации смятате, че не трябва да се дават пари? Също така от към финанси и резерви, знаем, че сградата има доста дефекти, които трябва да се оправят. Какъв ви е плана? Какво смятате да правите, ако се окаже, че не можем да отдадем на време помещенията и не ни излизат сметките? С другите въпроси мисля да продължа по-нататък. Благодаря. Заповядайте, който от вас иска да отговори. Понеже моето име беше тук. Към мен имаше един въпрос. По-скоро това беше началото, да. Значи, аз не съм казвала и не съм била против да се дадат пари на българското училище. Аз не знам как го е разбрал това Влади. Просто, напротив, искам да кажа, винаги съм казвала, че когато се дава на фондациите или фондовете или организациите пари, е добре да имаме прозрачност те какви са, от други места получават ли някакви помощи, за да знаем ние на къде да насочим нашето перо с нашата помощ. Това не значи да ни им помагаме. Аз просто не мога да разбера как Влади е разбрал такова нещо. И още повече, че сумата беше от $500, за мен е смешна просто. Тя е много малка. Така да бъда откровен. Това, ако искам да кажа. За финанси смятам, че трябва да се помагат на всички, но за да имаме финанси, трябва да имаме фандрейзинг. Трябва да имаме дейност. Трябва да има базари, да има изложби, да има концерти, да се плаща за тия неща. Ние не можем да изтискваме от тия наеми, само да харчим от тях, без да допринасяме нищо. Значи, ако сме имали примерно $500 000, сега 3 години по-късно имаме колко? 100 000, 200 000. Хората с $500 000 би трябвало да направят 1,5 милиона. Моят мозък така работи. Не знам какво да кажа. Това ми е мнението. Нещо друго трябваше ли да отговоря? Аз може да съм пропуснала. Влади каза, че ще пита после. Аз си мисля, извинявам се, че се намесвам, но си мисля, че даването на пари от една организация трябва да става по някакъв регламент, така че този регламент е отворен към всички организации, които се квалифицират за въпросната помощ. И пак казвам, членовете трябва да решат как искат този процес да става, дали организацията да обяви, че има някакви грантове, които може да даде, дори да не се наричат грантове, но да има правила, по които всяка една друга организация може да кандидатства за получаване на въпросната помощ. И да има някакъв процес. Например, отваря се искането за помощ, се отваря през януари, решението излиза през март и парите трябва да бъдат усвоени до определена дата следващата година. Или какъвто и да е процес, за да бъде решен, но трябва да има някакъв процес, за да може да е отворен към всички организации в района, които да могат да кандидатстват за въпросната помощ, а не да се появяват. Не знам какъв е случай с българското училище, но, например, всеки, който реши, че може да поиска пари от организацията, да дойде и да каже: аз сега искам пари за еди си какво си, и
това нещо се случва на тая дата. Това е което аз мисля, че трябва да изглежда. Нина, ако има нещо да добави, иначе господин Стрински има ръката. Не, нямам нищо да добавя. Присъединявам се към Вяра, мисля, че иска да каже нещо. Аз също искам да добавя, че точно това е работата на комисиите. Това е работата на комисиите и това е работата на борда. Да каже, тази година ние можем да дадем еди колко си пари от тях, имаме толкова, ще съберем еди колко си, надяваме се. И събитията, събранията трябва да са по-често, събранията с членовете, за да може борда и комисиите да кажат кой е поискал помощ, за какво става въпрос и да се реши кой е в голяма нужда или на кого можем да помогнем, защото и на другия може да се помага по някакъв начин, на този да има по-голяма нужда. Това става от работата на комисиите и също от достъпността и това планиране на работата на борда и на целия клуб. Благодаря, Вяра, благодаря, Нина. Господин Стрински? Благодаря още веднъж за втората възможност. Въпросът ми ще започна с въпрос към Нина, тъй като има по-адвокатски поглед. Да коментира дали има разлика, дали една форма, например тази за номинацията е нотариално заверена или не, и дали има някакъв ефект от цялата тази разлика. И въпросът към всичките кандидати е защо не се кандидатирахте през 2023 на изборите преди месец? Благодаря. Първо ще отговоря защо не съм се кандидатирала. Както казах в началото, група от хора ми се обадиха и ме поканиха, т.е. те ме номинираха. Аз, както и през 2020, аз не съм се номинирала. Разбрах, че определени хора са ме номинирали и реших, че ще уважа това, че те са ме номинирали. Туран. Затова не съм се кандидатирала. Относно какво беше дали формата е нотаризирана или не, да, със сигурност има разлика, но доколкото си спомням, сигурно и Влади, ти си спомняш, такива requirements нямаше 2020 година и мисля, че това ваше решение е arbitrary и беше едно от нещата, с които се целеше да изключите хора от to discourage them to run. That's it. Мога ли да задам уточняващ въпрос? Ако на следващи избори ако на предните избори беше предложена абсолютно същата форма, която само да не изисква номинация, нотаризация, щяхте ли да се кандидатират? Да. Нотаризацията ли е единствената пречка? На мене ли ми говориш? За всички това въпрос. Както казах, аз не съм първия път не съм се номинирала лично. Хора ме номинираха и този път не съм, както никой не ме е номинирал, всъщност то трябваше да е лично да се номинирам, аз няма да се номинирам to run for elections и to go through hoops, all the hoops that you created with the mandatory non-profit training prior to the elections, which you didn't have in 2020, right? Am I right? Такива бяха условията към този момент. Това е верно. Да, това е моята идея, че вие създадохте други условия с идеята да си останем ние, защото това е вашия клуб. Няма да коментирам, думата е ваша. Да. Добре, някой Това е моето виждане. Оценявам, благодаря.
някой от другите кандидати да иска да вземе Аз, отношение? както Нина каза, аз не съм се самокандидатирала. В момента съм номинирана и затова и се съгласих да приема номинацията. Мисля, че има разлика, когато те номинират и когато се самокандидатираш. За изборите през 2023 година, преди няколко месеца, истината е, че ако не се не видях видеята познати по Фейсбук за това какво се случва, дори нямаше да съм разбрала, че има избори. В предишните избори, преди 2023 година, имаше кампания, събираха се подписи, събираха се членство, имаше кампания за избори. И беше пределно ясно какво се случва. Имаше срокове. Също така тази година, 2023 година, аз не получих никаква бюлетина по почтата. За предните избори получих бюлетина в почтата и успях да гласувам. Така че, пак казвам, аз съм номинирана и затова съм тук днес, в момента. Но за да се само кандидатирам, аз няма да се кандидатирам. Вяра? Аз не знам, Влади, защо така обобщава нещата. Той много добре знае, защото имахме кореспонденция с него, че аз съм в България. И аз не мога да участвам по правилата, по които те бяха определили. И в този кратък срок не мога да участвам. И освен това, също като Милена и Нина, аз предпочитам не да се самономинирам, а да бъда и номинирана. Защото това значи много. Това значи да има хора за теб, които да ти вярват, които да ти дадат своето доверие, да може за тия хора да стоиш и да устояваш и техните права и желания. За мен това е чест и това е отговорност. А ние в последната изборна кампания много хора бяха лишени от такова право. И всеки трябваше да се самономинира. Нямаше въобще възможността за номинация, фактически остана в деня едва ли не на изборите. Аз така разбрах отдалеч. И как може да се самономинираш в деня на изборите и да те изберат? Аз това не го разбрах как става. Както и да е, това искам да кажа, че миналите избори през 20-та година имах приятели, които ме номинираха, защото тогава имаше такава възможност. Но аз имах други планове и им казах по-добре да не си хабят гласовете и да имаме гласове, за да имаме действащ борд, защото ми се налагаше да пътувам и да отсъствам. И предложих да гласуват за други хора. И не гласувах и за себе си, и затова някои хора бяха казали защо дори аз не съм гласувала за себе си, защото не можех да дам време. Нямаше нужда от това нещо. Благодаря. На миналите избори също имаше възможност за гласуване през имейл, което мисля, че е редно през 2020 години. Господин Стерински, отговорите ли ви на въпросите, за да продължим нататък? Имам още въпроси, но предпочитам да дам думата на някой друг и да се включа по-нататък. Благодаря. Добре, благодаря аз. Нико, виждам, че вдигаш ръка. Добър ден на всички. Как се чувствате в този дъждовен ден? Имам специфични въпроси към трите дами, които са номинирани за директори. И те са: какви са вашите планове да направите тази организация прозрачна? Номер 2. Какви са вашите планове да поддържате non-disclosure agreements between the three board members, 3 or 5, whatever the number is. И моля, бъдете изчерпателни във вашето отговор. Благодаря ви. Благодаря, Нико. Кой ще подхване въпроса за прозрачността? Мога аз да започна. Прозрачността. Аз мисля, че всичките тези
раздори, които се случват в момента, се случват до голяма степен за това, че няма прозрачност. Винаги има някаква тайна за някакви неща. Може би има договори, които се очаква да бъдат, да не са публикувани на уебсайта на организацията. Това го разбирам. Но е много важно членовете на организацията да бъдат информирани за много големи и важни решения на организацията. Дали помещения ще се дават под наем, дали ще се дават помощи на организации. Всичките тези решения трябва да бъдат публикувани и, пак казвам, ако се касаят големи суми, е добре всички членове да бъдат информирани предварително, за да може да се вземе мнението на членовете на организацията. Как ще се поддържа прозрачността? Има вебсайт. Виждам, че е започнал и нюзлетър да се изпраща. Също така могат да се свикват събрания по определени теми на групи на членовете, които да се обсъждат дали ще е решение за даване на помощи, дали ще е решение за това да се направи нова комисия за някакво събитие. Мисля, че има много варианти да се поддържа яснота и прозрачност. И всеки път си мисля, че когато се появят някакви съмнения или хора казват, хей, аз си мисля, че еди си кой си е взел пари или не е взел пари. Тези неща трябва веднага да се адресират от страна на борда, защото след това става много трудно за обяснение. И разнасяне на клюки и обиди, мисля, че това е най-грозното нещо, което може да се случи, защото съм сигурна, че след всяко действие на борда има документи и няма да има проблем документите да се сложат в пространство, където да са свободни за достъп до членовете. Нина, Вяра? Аз лично подкрепям Милена, каквото каза. Мисля, че тя даде доста изчерпателен отговор. Не мисля, че трябва да има прозрачност и мисля, че това е една от големите причини да сме тук в момента на тази среща. Аз мисля, че след всяка среща на борда, минутите от срещата могат да бъдат качвани на вебсайта или бацес Facebook груп, която да е close само за members, където всички могат да ги виждат. Относно сериозни решения и проблеми, които БАЦ има, аз мисля, че трябва да има, ако не на annual meeting, да се свикват special meetings, където членовете да бъдат информирани и да се вземе тяхното мнение как да се процедира по сериозни големи решения. Вяра? Мисля, че Милена и Нина толкова изчерпателно отговориха. Искам да кажа прозрачност, това го казаха протоколи, достъп на протоколите от всякакви събития, от всички срещи и тези, които са с решенията, които за следващото действие. От друга страна, NDA, аз лично не харесвам тази форма за Non-Disclosure Agreement. Още повече да трябва да се... За мен това би трябвало, освен ако не е законово толкова необходимо за нещо, тогава да се придържаме към него. Но в една организация, в която трябва да си казваме всичко, аз не мога да приема, че трябва да има Non-Disclosure Agreement за всяко нещо, едва ли не, защото тук това, което направо ме шокира, беше как можеш да се съгласиш да подпишеш Non-Disclosure Agreement, като не знаеш каквото очаква, нали? От друга страна, пък като го подпишеш през нотариуса, има ли то всъщност някаква роля и някаква важност? Не мисля.
Но могат после да се разнасят приказки и да стават поводи за повече скандали. Това е. Не трябва... Значи, минути от заседанията, работата на комисиите да се свързват с хората, с които трябва. И най-важното винаги да бъде наяве на веб страницата, с по един имейл и наистина да включим имейла по-активно, защото в крайна сметка ние живееме в техническия свят. Ние без тия неща не можем. Ние много бавно иначе ще действаме. Това е. Само исках да благодаря ви и на трите. Исках, ако може, също Милена и Нина да коментират за NDAs между board members и какво ви е отношението за това. Аз Нина, go ahead, защото знам, че ти трябва да тръгнеш рано. за мен NDA са излишни. Това е, което искам да кажа. Няма друго да кажа. Да, и до сега в работата ми с неправителствени организации никога никой не е искал от мен да подписвам NDA. Пак казвам, освен ако не е някакъв особен договор, който I don't know, има някакви особени, стриктни... Обикновено се подписва форма за конфликт на интереси. Това е първото нещо, което подписваш, когато станеш член на борд. NDA, не мисля, аз не мисля, че бих подписала NDA. Това е, което мога да кажа. Благодаря, Милена. Виждам, че господин Стрински дига ръка. Само да кажа аз едно нещо за процеса, с който аз много добре съм запознат от 25 години, понеже това правя в академията. Всяка среща има адженда или дневен ред, който се обявява предварително, публикува се, след това има минutes или протокол на срещата. Този протокол се одобрява обикновено на следващата среща на съответната организация, там дали ще е борд, дали ще е някаква по-голяма организация, но в момента, в който се одобри, то вече става част от public record на тази организация. Това става много бързо, има така доста прости и директни правила как се прави това според Robert's Rules of Order, най-характерното, което се използва в англоязичния свят. Така че няма голяма тайна, няма нищо особено, което трябва да се мотка, да се бави. Само това мога да кажа аз от моя опит. Така, господин Стрински? Благодаря за възможността още веднъж. Бих желал само да довършим темата с прозрачност и въпроси. След това имам още един последен въпрос. Както всички знаем, в основата на сегашния раздор е резултат от съдебното дело с Робърт Марков и факта, че той е засекретен. Като директор и трите ще имате достъп до всички детайли, включително до цялото споразумение. Първата част от въпроса е: смятате ли, че трябва да се разсекрети договора? И смятате ли, че трябва да се разсекретят всички договори? И това е първата част на въпроса. Нека да спрем до тук. Искам да продължа след това, да не ги смесвам. Благодаря. Да, заповядайте. Може би Нина, защото знам, че наистина ти трябва след няколко минутки да се тръгнеш. Мога да остана до и 40-45 максимум. Може ли за кой договор става на въпрос? Съдебното споразумение с от делото с Робърт Марков. Робърт Марков, Тинка Бонева, Владимир Трифин и Майк Бойков. Мога ли да направя едно уточнение тук? Извинявам се, че се намесвам така. Влади каза нещо, което мисля, че трябва да се уточни. Каза, че в основата на раздора е това дело и това, че това дело е засекретено. Всъщност много малко хора ги интересува това дело. Повечето от нас сме тук и искаме промяна заради вашето некомпетентно управление.
последните 3 години. Това е в основата на раздора, не е някакво дело, което даден член или няколко членове са завели срещу вас. Така че мисля, че отместваш фокуса с този въпрос. Искам да си коригирам въпроса в този случай. Една от причините nomination формата да се смята, че включва NDA, е именно клаузата, че се очаква този договор с подсъдебното споразумение да остане в тайна. И това беше уточнявано. Нека да зададем въпроса от тая гледна точка. Добре, да върнем може би топката в Нина. Добре, т.е. пак ме питаш дали този settlement agreement трябва да бъде направен публик? Това ли е въпрос? За него и други договори, които в момента борда предпочита да не ги разпространява. Така, значи, едно е, не знам, the terms of the settlement и дали може да бъде разкрит специално този settlement, за който ти относно Робърт Марков, даже аз не съм запознала с делото, нали, зависимост от the terms of the settlement, тогава, ако ги видя, тогава мога да кажа дали може да бъде made public или не. Относно други договори, които, както ти го каза, борда е решил, че за сега не иска да ги прави публик, това значи, че те не са тайни, а е просто решение на борда да са тайни, така че аз не мисля, че ще е violation или няма да е violation и би трябвало да се предоставят на членовете да имат достъп до тях. Добре, благодаря. Да, аз съм съгласна с Нина за въпросния NDA на въпросния settlement. Първо, аз първи път чувам за това дело и не мисля, че проблема е за това, че ние сме стигнали до тук. Не мисля, че проблема е в това дело. Например, аз за първи път чувам за това дело. И честно, това дело не ме интересува. Това, което ме интересува, е това, което прави борда избран през 2023 и избран през 2020 година. Затова сме тук. Просто защото хората не са доволни от това, което се случва. Пак казвам, за въпросното дело, сега е за първи път това, което чувам. Въпросният settlement, ако в него има клауза, в която не трябва да бъде направен публик, естествено, че няма да бъде направен публик. Това е решение на съда. И не мисля, че някой от нас ще тръгне срещу решение на съда. Всички останали документи, които могат да се направят публик, трябва да се направят публик, просто защото членовете на организацията имат право да имат достъп до документи и договори на тази организация. Просто защото те са членове на организацията. Ако не са членове на организацията, тогава може би няма да имат достъп до тези документи. Добре, и моят последен въпрос в този случай. Как смятате, че правилно да се процедира, когато членове на организацията разпространяват клюки, особено злонамерени клюки? В предния устав това беше забранено, включително беше повод за изключване и смятате ли, че трябва да има наказание за такива случаи? Благодаря. Съжалявам, че се усмихвам така. Лично поведение не може да се контролира с закони и с bylaws. Поведението на всеки един човек зависи от поведението на всеки един човек. Дали, когато се разпространяват клюки и недомлъвки и такива неща, трябва да се отговори с документи. И след като се отговори с документи и се изясни каква е истината, оттам насетне никой нищо друго не може да направи. Не можеш с bylaws да забраниш на някой да разпространява клюки. Аз не знам дали това е било ефективен начин да се спрат клюки. Поне в моя опит като човек с различни социални взаимоотношения, спирането на клюки става по един единствен начин. Когато се предостави истината в лицето на въпросния човек, който разпространява клюки. Изключване от организацията за клюки, например, нещо, което да речем,
ти би определил като клюка, някой друг ще каже, ами това не е клюка, това е истина. Докато не се разбере каква е истината, всяка страна има право да изкаже мнение. Благодаря, Милена. Аз не искам да правим в разговора персонален, защото мога доста неща да кажа по този въпрос. Кое са клюки, кое бяха въпроси. Да не говорим, че нали, въпросното изключване на четирима души нито беше правилно юридически, нито има някакви предоставени Крис, извинявай, че те мотивации. прекъсвам. Може да чуем хората всъщност, трите кандидатки? Това предстои да се случи и за в бъдеще. Ще има пак клюки. Какво смятат да правите? Има въпрос от Надя. Да, може ли да... Извинявай, че да. Защото искаше да чуя и от мен и от Вяра относно бъдещите клюки, които ще ги има. Нали, какво ще правим ние. Ами, аз не мисля, че членове трябва да се изключват за клюки или мнения. Всеки има право на мнение и нали, freedom of speech, freedom of expression. И ако, примерно, има конкретна атака срещу мене, защото аз съм направила нещо, аз имам глас и имам право да изляза и да покажа, че това е грешно. И оттам нататък всеки е свободен да формулира тяхното мнение. Не значи да каже не, този човек трябва да бъде изключен от БАЦЕС, защото е изказал мнение спрямо мене и начина по който аз си върша работа като член на борда. Благодаря, Нина. И сега Надя, извинявай, че оставих толкова. Няма проблем. Съжалявам, моите деца имат един клас, който току-що ще се свърши, ще бъда много кратка. Искам да ви благодаря на трите, че се хванахте да го правите това. И на хората, които ви номинираха, защото просто ми пълни душата да знам, че има хора, които достатъчно им ги бърка да се заемат, когато виждат, че нещо не е правилно. Както виждате, аз ставам доста емоционална на тази тема. Това, което искам, може би тази последния въпрос, който задавахте за Влади е една от причините, за която ние много се карахме, защото аз също бях много против това хора да се изключват, защото са казали някои неща. За мен това не е правилен начин да се адресират разногласия между обществото. Така че просто искам да ви благодаря, че валидейтвате до някаква степен това, за което аз what I stand for and what my vision is for this club. Това е. Нямам въпрос, просто искам да ви благодаря, че ви е грижа и наистина имам много работа. Знам някои от въпросите, тук пак бяха за сградата, може да ги изгоним тези отгоре. Това за 3 години работих върху него. Мисля, че съм доста практичен човек, когато става дума за какво може да се направи, какво не може да се направи. Ако мога да помогна с нещо, да ви кажа какво ние сме имали в предвид, тук съм да помагам. Така че благодаря ви още веднъж на всички, които създаваха тази среща и участваха. Това е. Благодаря ви. Надя, благодаря ти на тебе за това, че 3 години си посветила на БАЦЕС и за работата, която си свършила. Мерси, оценявам. Благодаря и аз, Нико. Мисля, че вдигаш ръка. Не знам дали все още имаш въпрос, Нико. Аз също аплодирах отговорите. Не, нямам въпрос. Благодаря. Добре. Други въпроси, ако има някой, който се сеща в момента. Ако не, аз оставих имейла си в чата. Можете да пишете на мен или да пишете в групата приятели на БАЦЕС в Facebook. Има ли още въпроси? Някои още към трите кандидатки? Добре, прекрасно, даже сравнително на време приключваме. Господин Стрински, това въпрос ли? Имам въпрос, той е по-скоро закачка към трите кандидатки. Имате ли притеснение, че сте
кавички инсталиране на борда, без да е дадена опция на каквито и да е други кандидати или конкуренция. Все пак за 3 места само вие трите бяхте предложени без конкуренция. Може да коментирате. А, така, първо, че всъщност няма да сме де-факто само ние трите, както бивш член на борда вчера беше споменал някъде на Фейсбук. Всеки може да се номинира, да дойде на 27 и да се номинира и да даде стейтмент и хората да гласуват за него. Така че не мисля, че сме само ние трите. И не смятам, че някой ме инсталира. Аз мисля, че това е обидна закачка, но ако искат Милена и Вяра да кажат нещо. За инсталиране. Не мисля, че някой някога ме инсталирал където и да било. А, а, не. Пак казвам, аз бях номинирана от група хора, които не са доволни от начина, по който въпросната организация се ръководи. Аз също не съм доволна, виждайки какво се случва. И пак казвам, вместо да седа на sidelines, реших, че е добре да направя нещо. Всеки, който иска да направи нещо за организацията, аз съм сигурна, че би бил номиниран и може да се самономинира. Аз бих номинирала всеки един, който иска да направи нещо добро за организацията и има опита и има знанията да го направи. И желанието най-вече. Вяра? Аз също не смятам, че ще бъда инсталирана или някой просто ще ме постави някъде без аз да знам за какво става въпрос. И това, което всъщност се опитваме да изместим, Влади, като питаш това въпрос, аз мога да попитам, вие като бяхте 3 от 3, смятате ли, че просто някак си сте били инсталирани? Не става въпрос за това. Въобще не става въпрос за 3 души да бъдат избрани само. Преди мен Милена и Нина обясниха. Всеки може да се номинира, да се самономинира, да бъде номиниран. Отворено е обществото и ние нямаме никакво такова чувство. Това е обидно. Освен това, другата теза, която прочетох снощи, беше, че 5% от членовете ще предизвикат преврат. Не става така. 5% от членовете са необходими, за да предизвикат събрание. А пък, както вие казвате, 70 души са ви подкрепили или 70 и колко души са ви подкрепили. Ами те като дойдат, нека да дойдат и ще дойдат не 5%, ще дойдат 70-100 души. Тогава какво имаме? Всеки ще каже какво мисли. Аз не виждам защо трябва да имате притеснения, след като имате подкрепа. Има подкрепа, чудесно. Нека да работим напред. Но не може да кажем, че 5% ще решат какво ще стане. Напротив, ще си има кворум, ще си има мнозинство и ще има решение на членове. Активни, присъстващи членове. Аз бих искала да има и членове, които да гласуват или по Zoom, или по някакъв друг начин. Да вдигнат ръка, да присъстват, но в случая не може. Това е. Здравко, Никол, вдигаш ръка, но виждам, че господин Стрински иска някакво уточнение. Просто много моля само да не разводняваме разговора, защото времето напредна изключително много. Господин Стрински, първо ви, после Здравко, Никол. По същество и това е моят последен въпрос. Ако се случи така, че сегашния борд остане, бихте ли работили с сегашния борд? Все пак беше обявено, че е създадено Grants and Grants Giving Committee, има Property Care Committee. Смятам, че офертата за асистент и след това включително и някой от друг да поеме екзекутив длъжности ще остане.
бихте ли продължили да работите с сегашния борд? Благодаря. Аз мисля, че вече отговорих на този въпрос в началото на срещата. Моят отговор е не. Да, ние вече отговорихме на този въпрос в началото на срещата и моят отговор също е не. Просто ако започна да работя с сегашния борд, това значи да се съглася с решенията, които взима и начините, по които действа. Ние сме тук просто защото не сме съгласни с това. Господин Кръгов, може ли да си перифразирам въпроса? Може ли само Вяра да отговори? Да, извинявам се. Аз винаги съм имала идея да създавам мостове, да не руша връзки, обаче начина, по който се случват нещата и като гледам отношението към Надя и как Надя просто даде, всички признават и знаят, че тя даде толкова много сили и средства, от себе си, от времето си, може да не са средства, да не е тази точна дума. Въпросът е, че не искам такова отношение. А какво се получава? Получава се, че който работи и иска да направи нещо, но има различно мнение, бива заглушен. Влади току-що повтори същите синекурни длъжности, които всъщност нямат никаква тежест. Значи, аз не мога да се съглася просто да бъда една пионка, без да може да кажа нищо. И после да съм натварена с някакъв гилд от другата страна, който да не мога да взема решение. Нека да приемем следния хипотетичен вариант. Така или иначе, никой не може да дойде и от раз да е абсолютно подготвен за каквато е да е длъжност. Бихте ли приели да работите на асистент позиция за 2-3 месеца, преди да вземете главната позиция? Например, вайс-президент за 3 месеца с опцията след това да бъдете actually президент. Или секретар, или CFO. Влади, мисля, че е неуместно да предлагаш такива позиции, като е свикано събрание, в което ще се дискутира вашето премахване. Освен това... Аз предлагам хипотетичната възможност, ако се случи борда да остане. Нека аз да ти задам един хипотетичен въпрос на теб. Вие като настоящ борд, съгласни ли сте да бъдете асистенти на тях за определен срок и да им помогнете да ги въвлечете в нещата? Мисля, че това се подразбира. Аз не очаквам, че те ще ударят they're gonna hit the ground running. Тоест, вие ще бъдете в разположение там, ако имат въпроси. Мисля, че беше абсолютно грешно, че предния борд се изпари и не можахме да работим грам с тях. Това не смятам, че трябва да се повтаря. Дори сегашния борд да бъде сменен, ние няма да се изпарим и ще продължим да сме наоколо. Благодаря. Добре, прекрасно е чуя, че има някаква приемственост. Бих искал все пак Здравко да може да си зададе въпроса. Здравко, извинявай, че така. Да, моите два въпроса са към Надя Мешкова. И използвам този формат, тъй като е по-демократичен и по-цивилизован. Тук не се упражнява mute all, могат да се задават въпроси. И това ми е първия шанс да задам тия въпроси. Надя Мешкова, много ценим това, което направихте. Имаме големи надежди във вас. Можете ли пак да се кандидатирате на 27-ми? Много хора ще ви подкрепят. Това е първият въпрос. Втория въпрос. Във вас виждаме много светлина, за разлика от настоящия борд. И можете ли да кажете конкретно каква е сумата за този breach of contract да се изгони тая църква? Защото много хора недоумяват, че още 10 години ние ще носим този бърдън, тая църква да не стои на главата и да няма никакви културни мероприятия. Каква е тая сума? Да съберат тези пари, ние ще плащаме всички, ще има и фандрейзинг и да ги разкараме. Благодаря ви предварително. Благодаря, Здравко. Да, благодаря ви. Искате ли да отговоря на тези въпроси? Знам, че са свързани с срещата и още веднъж се извинявам. Всеки момент чакам близнаците ми да се присъединят към мен. Може би ще е доста шумно. Но бих участвал, бих помагал с каквото мога. На този етап, може би за моя ментал health по-добре да отстъпя, да не съм на борда на директорите, но бих помогнал с каквото мога. Надявам се, че Влади също би признал, че до вчера даже помагах на сегашния борд
затворим счетоводство за предната година, да направим те 19, така че до снощи до късно съм работила върху в момента с борда. Така че тук съм да помагам да правя каквото мога за сегашното, за българското общество и за който и да е борд след това. Много бих се радвала, ако мога да работя с нов борд. Относно горе църквата, това, което искам да кажа много набързо е, според мен трябва първо да се реши проблема долу. В момента двама от тенантите не плащат. Ние се мъчим да ги изгоним. В момента вече има процес на изгонване, на легално на поправен път да се изгонят, който се вкараха двата правни дела, почнаха преди месец и половина. Първо трябва да се реши финансовото положение. Като имаме вече хора отдолу, които плащат, тогава вече горе може да се вземат някакви правни решения да се махнат хората отгоре. Истината е, че трябват ни поне $80,000 на година да се поддържа сградата, да се поддържаме като клуб. Това са данъци, това са мейтне, знам, че някой пита за кемфис вчера по интернет. Ако не ти плащат наемателите, ние трябва да плащаме тока и водата. Ние трябва да плащаме, няма как. Кемфис, само ако има кой да плаща, нали? Трябва да се реши финансовото положение, така че да може да се предоставим $80,000 на година да стоим като да съществуваме. Иначе, ако не може да си плащаме данъците на сградата, в момента имаме 380,000 в банковата сметка, но ако това са за 3 години разходи, 4 години разходи, ако ние не може да си поемаме разходите, ако ги изгоним тези отгоре, ще ни остане само един наемател, който си плаща. С парите от тях не може да си плащаме разходите. Това, което аз бих предложил, това е нещо, което говорихме с борда от самото начало, когато нямахме така големи противоречения, беше, ако може да се наемат изцяло да е наета сградата, да си има пълен доход, годишен доход в 4 места, до година и половина може да се купи нова сграда. Може да се купи ново място, където е като warehouse, където е по-голямо, където може да не побере сегашното българско комюнити. Тази сграда е правена, когато българското комюнити беше много по-малко. Да capacity горе, някой да ми поправи, но мисля, че е 150 човека. Не е повече от 200 със сигурност. Вие знаете, в момента на хоротропци си събираме минимум 150 човека. И това е ограничен брой на българите. Правилното ще бъде, ако може да се съберат пари финансово, да се подходи към нещата, да се съберат малко доходи и да се купи ново място, дори на изплащане, защото тази сграда също е била на изплащане. Последният заем са плати преди 5 години. Така че това е като финансист, това ще е, което аз бих предложила на новия борд, който няма без значение кой е на борда, да не се гонят отгоре хората. На тях им повличихме найма, всяка година им увеличаваме найма. Знам, че някой пита този въпрос. Те са единствените, които си плащат the full camp fees. На тях им увеличихме the camp fees. Right now те си плащат точно което трябва да си плащат. Малко ще бъде от финансова гледна точка, ще бъде not very prudent да изгониш единствените хора, които ти плащат. По-добре да ги пазим горе, пък да купим сграда някъде друга и да се изплащаме. И тази сграда може да побира много по-голяма група, да е даже някъде на по-ефтино място, защото трябва да се събираме в центъра на LA, например. По-добре да намерим част от LA, дори към Orange County да е, където се купи по-голямо пространство и да се го направим наистина място, където може да напобират. Това е, което бих искал да кажа. Надявам се, че ви отговорих на въпроса. Много ви благодаря. Да, чудесно отговорихте точно за това. Много вие не трябвате, защото знаете нещата в детайли и имате идеи, които ние въобще нямаме никаква представа за какво иде реч. Съжалявам, да. Един от другите проблеми, които имах е, че наистина не разговаряхме достатъчно с хората. Благодаря, Надя, благодаря, Здравко. Господин Снински, само ако е много съществен въпрос, наистина, защото искам да приключим тази среща. Тя стана много продуктивна, много интересна. Аз съм много доволен от участието на всички. Две думи. Първо искам да благодаря Надя Мешкова за всичката помощ. Искам да потвърдя, че тя и до вчера и до завчера продължаваше да помага. И тя помага за новото CFO да влезе в час. Втората част е, няколко пъти коментираме, че църквата, колкото и да искаме да я гоним, всъщност е нашето златно яйце. Благодаря на Надя, че потвърди тези неща. Също така стана дума за нашите приходи и разходи. В презентациите през годините, прегледайте ги, има нашите подробни финансови отчети. Грубо на година на нас ни трябват между 130 и 150 хиляди долара да съществуваме. Ако нямаме тия пари, сме банкротирали, тогава всичко друго е безсмислено. И последното, идеята за друга сграда също сме дискутирали, предлагане и преди
предложението беше направено много отдавна. Имам някакво желание да го видя също да се случи това нещо. Благодаря на всички за помощта. Това беше. Благодаря и аз. Това е добра информация, която бих искал да се беше чула доста по-рано и да имаше по-друг начин на общуване с членовете на тази организация. Милена, Нина, Вяра, имате ли нещо много, много важно, което да кажете накрая, за да затворим тази много информативна среща? Не, благодаря за времето. And I have to go. Вяра, Милена. Това, което исках да кажа, че особено с включването на Надя, всъщност стигаме до това, за което сме тук, че когато има прозрачен диалог и всичко се обсъжда ясно и с конкретни данни, тогава вече няма да има пререкания и е важно да се направи най-доброто финансово решение и най-доброто решение за продължаване работата на организацията. И мисля, че прозрачността и диалога, това са най-важните неща, които една организация трябва да има, за да може да се управлява нормално. Благодаря. Вяра, имаш най-последната дума. Ще бъда кратка. Много благодаря на всички. Благодаря на Надя за всичко и наистина разчитаме и на Надя, и на Стария борд, ако могат да ни дадат съвет, за който и информация, която наистина да бъде такава, каквато трябва да бъде, каквато да отговаря на истината. Да не изпадаме в излишни разговори и излишно губене на време. Благодаря отново за търпението и за участието на всички. Надявам се на 27 да ви видим и да се запознаем с много от вас, защото е друго, когато можем да се срещнем лице в лице, да си зададем въпросите, да си контактуваме и аз съм написала в чата имейл, на който може да се свършите с мен. Телефона мисля, че също ми е публикуван в стейтмента, който дадох, и поканата, която ви отправих за днес и също за 27. Благодаря ви много. Благодаря и аз. Както се казва на български, значи можело. Тази среща мен лично много ме обнадеждава. Виждам, че е възможно да се води цивилизован, разумен, открит, прозрачен диалог. Благодаря ви пак, че останахте почти двойно по-дълго от предварително обявението. Ще има запис, който ще бъде публикуван, за да могат и хората, които не можаха да участват днес, да видят и се запознаят с Милена, с Нина и с Вяра. Благодаря отново. Приятна събота, малко дъждовна, но се надявам, че си отиваме с по-добро настроение от това, с което влязохме тук. Благодаря ви и до скоро!